Здравейте, Дримари! Време е да направя за вас видео, което много от вас изявиха желание да видят. Надявам се да ви хареса това, което съм ви подготвила днес. Ще ви покажа как контурирам лицето си. Искам да подчертая, че не съм професионален гримьор и нямам уменията на такъв. По-скоро съм се учила сама и от видеята, които съм гледала на различни български и чуждестранни блогъри, за които съм им страшно благодарна. Искам да ви покажа как аз контурирам лицето си, но това не означава, че и вие трябва да го направите по същия начин. Може да вземете някои от съветите ми и да ги приложите за себе си, като ги промените според вашата форма на лицето, според вашия цвят на кожата. Всеки човек е различен и едно правило не важи за всички. Започна нанесе фондютен, неговата цел е да изравни тена на кожата. Тук идва и ролята на контурирането. Много от вас оставят грима си до тук, но за мен това не е достатъчно и затова в повечето случаи аз използвам техниките на контурирането, за да придам на лицето си малко повече цвят и форма. Контурирането може да бъде направено както с пудри, така и с коректори. Аз правя нещо средно между двете, тъй като използвам и коректор и пудра. Това е моят начин, не казвам, че е най-добрият. Това е начин, който за мен върши работа. Контурирането е да придаде на лицето дълбочина и структура, като се използват тъмни светли цветове, за да се подчертаят изпъкналите и двъбнатите части на лицето, ако мога така да се изразя. С тъмните цветове създаваме сенки и събираме визуално и прикриваме местата, които искаме да изглеждат по-малки или не толкова забележими. А светлите цветове караме частите, които искаме да изпъкнат повече и да привлекат повече светлина и внимание. Цветове се използват в центъра на лицето, това е брадичката, челото, носа и в зоната покрай очи, под очите в триъгълна форма. Така тези зони изпъкват и излизат малко по-напред. Тъмните цветове слагаме на местата, където искаме да създадем сянка или дълбочина, това са скулите. Аз лично слагам под носа, от двете страни носа, за да изглежда по-тънък, под линията на челюстта, под брадичката. Може да сложите и под устните, за да създадете сянка и така устната ви да изглежда по-плътна. Също така тъмни цветове може да сложите и на челото си, за да го направите по-малко и по-тясно. Контурирам челото си, защото то много рядко се вижда. Но тези от вас, които ходят с открито чело, могат да сложат контуриращата пудра в тъмен цвят, вече тази част на челото и да прелеят. Нанасяте първо светлите цветове в средните части на лицето, за да ги просветлите. След това тъмните цветове, за да създадете дълбочината, скулите, за да подчертаете естествена структура на лицето си. Е време да предадете и малко цвят. Това може да той се слага на бузите. С него винаги ще изглеждате много по-свежи, много по-отпочинали. Обичате по блестящия завършек, може да нанесете хайлайтър. Той се нанася върху носа, над горната устна и точно на върха на скулите. Хайлайтър кара тези части да изпъкнат още повече, защото отразява светлината. Почна като нанеса коректор в зоните, които искам да просветля. Както казах, това са зоните около очите, носа, брадичката и челото в общия случай. Ето тези коректори и всъщност ще избера най-светлият цвят. Вие може да използвате който и да е светъл коректор, съобразен с цвета на вашата кожа. Изглеждам, когато се нанесва коректора си, както нанесвам го зоните под очите, на носа, сложих малко и над устната и покрай ноздрите. Сложила съм и покрай устните, тъй като аз имам пигментация в тази област, не е задължително да го правите, и на брадичката. Сега ще го разнеса. Четка, консилър бръш, ще разнеса продукта и ще го прелея с кожата. Нанесох коректора, както виждате лицето ми вече е значително по-озарено, това беше целта. Вижда лицето, когато продукта вече е разнесен, но за да го запечатам и да държи по-дълго и да не се събира в фините линии, особено покрай очите, винаги нанасям пудра и предпоръчам това да бъде една идея по-светла пудра от тази, която използвате на цялото си лице. Аз ще използвам ето тази леко жълта пудра на Lollipop. Както изглежда лицето, когато продукта вече е разнесен, но за да го запечатам и да държи по-дълго и да не се събира в фините линии, особено покрай очите, винаги нанасям пудра и предпоръчам това да бъде една идея по-светла пудра от тази, която използвате на цялото си лице. Ползваме тази много светла пудра на Lollipop. Тя се жълтеникав под тон и ще нанеса под очите и на местата, където съм нанесла коректор, ще нанеса след тази голяма пукава четка за пудра.
По продукти ще намерите долу в описанието, като техните имена, номера и така нататък. След като сме приключили с озаряването, е време да създадем малко дълбочина на лицето и в моя случай да създадем илюзията за скули. Както виждате, аз имам повече бузи, отколкото скули, но леко се забелязва къде точно е скулата ми. Също като мен нямате ясно изразени скули, може да си помогнете с помощта на четка. Ето тук, където четката влиза под челюстта, там трябва да нанесете продукта. Другия начин да намерите къде точно да нанесете продукта е като направите смешната рибешка физиономия. И ето виждате точно как трябва да го нанесете. Аз го ще го нанеса след тази плоска четка, Face Contour. Тя ми беше доста удобна, тъй като е плоска и тънка. И мога с нея да поставя линията и след това леко да разнеса. Аз лично разнасям контуриращата си пудра в тъмен цвят само нагоре, тъй като искам да запазя тази линия. Ето тази тъмна пудра. Ще взема малко на четката. Тези пудри са доста пигментирани, така че много внимателно трябва да работите с тях, тъй като ставят доста силен цвят. Така, ето както ви казах. Откривам къде трябва да поставя линията. Аз ще го направя малко по-тъмно, за да можете да го видите вие добре на кожата. В случая за ежедневието не е нужно да го правите толкова силно. Ето така нанасям. Както казах, това е доста силно. Сега ще го разнесем. На по-тъмна пудра само по-скулите изглежда малко неестествено, особено ако останалата част от лицето ви е изцяло светла. Затова отново тъмната пудра нанасяте под челюстта, за да подчертаете нейната форма и под брадичката, особено ако като мен имате проблеми с нея. Тъй косата си прибрана, вдигната или просто челото ви се вижда, хубаво да контурирате и челото. Контурирането на лицето може да спрете до тук, но аз винаги контурирам и носа си, тъй като искам да го направя малко по-къс и малко по-тънък. Не е задължително, тази стъпка може да я прескочите. Отново ще използвам тази четка, като леко ще я притисна, за да стане малко по-тънка. И ще нанеса от тъмния цвят от двете страни, две прави линии на носа си. Прелея тези линии, изобщо не трябва да се виждат. Много важно при контурирането е да няма резки линии, изобщо не трябва да има такива неща, всичко трябва да е много добре прелято. Много го направих малко по-силно, за да видите къде съм поставила линиите. Вие в ежедневието си не дейте да правите това нещо. Препоръчвам ви да сложите съвсем малко продукти, ако трябва дори с пръсти да го разнесете. Но, както казах, нанесла съм две линии тук. И ето някъде до тук съм нанесла отново от тъмната пудра. Това се дава визуално прибиран носа, като тези части изглеждат по-прибрани. И също и тази част изглежда малко по-прибрана. Следващото нещо, което трябва да направим е, както казах, да придадем цвят на лицето. Това може да стане с руш. Аз обичам ружове в цвят Пепъл от рози, затова ще използвам ето този руш тук. И ето тази изкусена четка, това е 35 Angle Buffer. Ще взема много малко от цвета. Ето тук, точно над контура. Така изглежда завършен контур на лицето ми. Тук е момента, ако искате, може да добавите и блестящия хайлайтър. Аз рядко го използвам, може би за малко по-специални случаи, тъй като кожата ми е малко мазна и лъщи доста лесно и затова избягвам да слагам много още повече лъщящи продукти върху нея.
Но, разбира се, това е въпрос на личен избор, вие може да го направите. Да, изглежда лицето ми вече контурирано, както виждате, вече има цвят, вече има форма, има нещо като скули. Да, разбира се, малко по-силен, направи го така, за да може да го видите на камерата, тъй като тук светлината доста обнива цветовете, но наживо определено не е това търсен ефект, трябва да е много по-семпъл, много по-лек, особено ако е за женевен грим. Тук да са гримирани очите ви, ако лицето ви не е контурирано, грима ви няма да изглежда завършен, поне това е моето мнение. Затова сега ще довърша грима си и ще ви го покажа отново. Така изглежда завършения ми грим. Надявам се това видео да ви е харесало и да ви е било полезно. Както казах, не съм професионален гример, но това е задължителна част към грима. Не бих пропуснала тази стъпка и ако вие до сега не сте го пробвали, пробвайте го, експериментирайте, откриете кое работи за вас, кое не работи и не се съобразявайте чак толкова с преводите, като всеки е различен и на всяко лице и всяка кожа и всеки цвят на кожата, на различни неща изглеждат по различен начин. Пробвайте докато откриете това, което работи за вас. До следващия понеделник!